Hей, здравейте на всички от YouTube! Аз съм Пешо Атанасов. И това е на клипче на FIFA, което ще разцъкаме малко Африка и България. Плеер кариера. Тук до мен е един пър. Представи се, ако обичате. Майко мила, как може да я изтървя тази? Така. Какво ще правим днеска, Гого? Не цъкаш ли Vice City? Защото е много умна игра. Никога не играете GTA Vice City. Не слушайте Тапанара Лагадов. Лагадов Гейминг. Едно, Африка. Знам какво гледаш. Перси Арми. Айде, давайте, бе, смешник. Дай. Петър Атанасов. Дева. Петър Атанасов не може да отбележи. Ла Галакси, майко ми, на Ибрахимович отбора. Майко мила, беше засада. Добре. Ще играем матча и направо. Трансо подаване, дали ще стигне топката? Не. Даянов. С дует с Георги Гадеров, дами господа. Какво ще направят сега тук африканците? 45-та минута е. И защо си нямам да представя какво всъщност ще направят, но айде както иде. Атанасов, центриране. Ох, майко мило, африканците са пълни мишки. Ми вкараха един гол. И то по случайност. О, Атанасов, с целя. Атанасов, фула на Атанасов и гол! Какъв гол на Петър Атанасов? Просто божествено. Гоша, го видиш клипа. Чули? Вишата лига, гейм овър. Между другото, днеска във Велинград имаше буря, дами господа. Право ни потруши прозорците. От трещене. Така, хора, след малко се връщам, ще паузирам клипа. Така, хора, това беше смяната Попов. Попов и Краев. Краев. Памо забрих на то името. Краев. Б... Ай, господа, какво ще направят африканците сега? Дали ще отвърнат с един гол? Копване! Димитров. Попов. Подаване. Остро подаване беше това, но все пак достигне топката. Петър Атанасов не може да се намеси, дами господа. Сега трябва ни защита малко, така че... Всеки случай... Какъв гол? Грешка. Дами господа, той не го слушате, той е левскар. Нещастник. Балха.
Аре. Димитров. Отново центриране. Лошо беше центрирането. 2-2 резултат. Типа половин час си избираш някакъв отбор. Опа, извинете, малко съм болен, няма нищо. Чистията топка, бе, бързо, бе. Тре, фрикик. Игра с ръка. Така, хора. Те малко пърнах. Сега какво ще направят. Опа. С жълт картон на Петър Тарасов и стрел. Това ще бъде никаква заплаха за българите. Миланов. Терзев. Георги Терзев влиза в игра. Терзиев, не те... Майко ми, Георги Терзиев. Защитник! Я ти да ме учиш там, Левскарче. Не шампиони са. Не му вервайте, само ЦСКА. Нали така? Кажи, че всички фенове са ми левскари и ще си изтрия YouTube канала. Терзиев! Прекрасен гол на Георги Терзиев! Защитника Георги Терзиев отбелязва. Майко мила! Така, дами господа, много се върнах. Танасов. Бах ти изпъването на Томи, например, право. Не мога да коментирам. Леле, какъв? Дали ще има изстрел? Да, ще има. Това ще бъде 3-3. Африканците изравняват изравняват. Това не мога да... Така. Африканците са по-добри от българите. Терзиев. Терзиев. Не. Попов! Попов, какъв гол! Попов! Отново защитник. Това не е защитник, бе, обърках. What the fuck, хора, какво се случва? Така, сега. Танасов. Токата. Танасов. Танасов, токата. Какво ще направи? Атанасов. Атанасов. Атанасов, изстрел на Атанасов. Аут. Гучи ген, гучи ген, гучи ген, гучи ген, гучи ген. Хора, направо на тия им смачках душата. Леле, дали ще има гол тук? Не. What the fuck? Браво, бе, вратара. Корнер сега. Зума. 28 номер Зума изпълнява. Центриране за първа града. Ще ли кажа втора. Ще направя. Това ще... Дали ще има центриране? Да! И това ще бъде 4-4! Що? Що бе? Аз се радвам. Дали ще има центриране? Да! Удар сега от волей! Така, сега. Удар! Града! Петър Атанасов! Удар! Отново! Атанасов със странична! Дел. Можах. Ами господа, 90-та минута е. Какво ще направят българите? Подаване. Ах, тук не можах да... Атанасов. Контратака сега. Абе, как плаква?